на едно от представленията Хъшове, след първа сцена, влиза основната група на Хъшовете и създават добре организиран хаос на сцената. И добре обаче, един път в този добре организиран хаос, аз стъпих на криво. И болката беше толкова голяма, че на мен започва да ми се вие свят и започнах лека по лека да ми изчезва образа. При което спокойно си се изнесох от сцената и казах на помощник режисьорката, че стъпих на криво и че не се чувствам добре. При което тя извика бърза помощ, те се отзоваха веднага и с тях дойде една дама, облечена в полицейска униформа. Така в началото беше всичко нормално, те започнаха да ме преглеждат, всичко трябваше да се случи много бързо, защото освен болката, тя изобщо не ме притесняваше това, че аз не съм на сцената. В един прекрасен момент от сцената започнаха да излизат колегите, които бяха целите в кръв, сажди, естествено грим. Зад тези маскировки полицайката разпозна актьорите Руси Чанев, Диан Донков, Валентин Ганев, Валентин Танев и започна така да взема функцията си на полицай и започна много интересни въпроси да задават с половин уста. Вие сигурен ли сте, че само пострадахте? Не ви ли бутна някой? Аз вече изнервен, че не съм на сцената, казвам: госпожо, задавате ми глупави въпроси, моля ви. Не, защото стават и трудови злополуки, нали? Все пак някой може да ви е бутнал, вие с всички колеги ли сте приятели, някой няма ли ви зъб за нещо? И аз вече буквално избеснял, казвам: моля ви се, пуснете ми, искам да изляза на сцената да играя. Лекарите почнаха: ама не, ние трябва да ви превържеме. Аз казвам: не желая да ме превързват, искам просто да си изиграя представлението. Те започнаха бързо, трябва да подпишеш един протокол, в който отказваш лекарска намеса. Аз казвам: добре, дайте ми и листовете и химикалката, къде да подписвам. Те подказват къде, обаче нямаме химикалка. Хвърлих всичко, казвам: ако искате да ви подпиша, ще чакате. И излязах. Изиграх си първата част от представлението до антракта. Тези хора стояха до антракта, за да си свършат професионалните задължения. Изчакаха ме, подписах се, при което подписах и декларация, че след представлението ще мина през болница, за да ме прегледат. И така завърши това интересно представление. Това е една моя любима история от театъра. Очаквам и ти да ми разкажеш някоя твоя любима история от театъра. И искам да те поканя да дойдеш на 21 ноември да отбележим заедно третото издание на Нощ на театрите.